Здравейте, приятели! Отново съм аз, Антони Найденов от клуб Безопасни улици, град София. Днес се занимаваме с успокояването на трафика и как да преценим къде е най-наложително, къде да бъде най-ефективно подобряването на безопасността на населеното място. Става дума за следното нещо. Много често се случва служителите на общините и фирмите, изпълнителки да получат толкова много сигнали за заявки, че да бъдат затруднени в решението си. В такива случаи в точкова система, въпреки че този метод започва да се използва дори доста по-късно в Съединените американски щати, точкова система се оказа доста успешна при създаването на програми за успокояване на движението в Солт Лейк Сити, Юта, Вашингтон, Сиатъл, Портланд и Орегон, както и много други градове. След като улиците са идентифицирани, точковата система включва класирането на всяка една улица с точкова точност или по-точно точкова стойност на базата на местните приоритети, т.е. самия град, самите улици. Примери са видовете информация, които са подредени, включват дали улицата генерира движение на пешеходци, близо до училища, парк, църква, магазин, жилищни площи, автобусни спирки, съществува ли бус лента или велоалея, брой мили, процент до превишаване на скоростта, ограниченията на скоростта и обема на трафика. Чрез изчисляването на стойностите на специфичните показатели, длъжностните лица в общината могат да определят, оценят, класират отделните улици. Улиците с най-високи показатели се класират с предимство. След като са избрани улиците с най-висок ранг, могат да се изработят програми в два варианта. Първият е да се премине към инсталиране на трайни или постоянни елементи на плътното платно. Вторият вариант е да се инсталират временни решения, за да се оцени как тяхната ефективност, така и да се прецени кои продукти са най-подходящи за съответната улица. Ако не се използва точкова система, е много трудно да се определи коя улица да се реконструира, защото може погрешно да се насочи вниманието към местата с най-гласовитите жители, а не към местата с най-сериозен проблем за безопасността. Става въпрос за пътната безопасност. Всеки един град трябва да определи своя собствена система от точки на базата на местните нужди, за да могат да се идентифицират улиците с най-голямата необходимост за успокояване на движението. Става въпрос за легналите полицаи, да бъде точка система с временно или постоянна реконструкция, слагане на пътен легнал полицай. Това е краткото видео, което ви предоставя в момента за успокояване на трафика или как да преценим къде е най-положително и къде ще бъде най-ефективно подобряването на безопасността на населеното място. Благодаря ви за вниманието, хубав ден ви желая!